Оставяйки за секунда все още на конфликта, реално според вас, кои български стопански отрасли до някъде има ли изобщо такива и има ли такива, които печелят фактически от самият конфликт? Не. Печелят мафиотски структури. И сяло мафиотски структури. В това число трябва да припомним и самите думи на премиера Денков, който каза, че в някои лица, които са свързани с зърнодобива, те се държат като терористи. Да, реакцията не закъсня, но защо да не погледнем по-навътре в тези думи? Дали има нещо вярно. Независимо от отстъплението, което следва, и ще направят вероятно правителството. Дали част и то сериозна част от нашите структури, които се занимават с това, не правят контрабанда и то в много големи размери с Украина. Разбира се, това не е държавно регулиране, държавата знае за нея, но понеже е по-корумпирани се основни елементи от сигурността на държавата, тя не реагира. Но, накратко казано, в България печели мафиотската система, която стройно беше изградена за последните 30 години. Но, що се отнася до държавата, като държава, социалната държава, която всички имаме, тя нищо не печели, дори не печели от производствено оръжие. Печели единствено работни места и работни заплати. Никой не иска да отговори на въпроса какви са приходите в държавата от производство и износ на оръжие за Украина, което вече официално се осъществява от българската държава след изменението на закона, че ние официално ще помагаме Тоест, българите вече ще плащаме пред далната си производство на уръжа за Украина. И участваме в това производство. Аз мисля, че това са вече само загуби, защото не знам кой би го калкулирал като печалба. Печалба е когато продадеш нещо. А когато ти го плащаш на завой да работят и го изпращаш, кажете ми как се казва това нещо и каква е печалбата от това нещо. Печалбата свърши до момента, докато така наречената сглобка в предишто, края на предишното народно кратко събрание делегира права на Министерски съвет <към> да решава сама какво да прави от потенциала, който ние имаме налични като складове на личности и от тези, които могат да бъдат произведени. Но от тук нататък вече вашата аудитория трябва да знае, че всеки един плаща от джоба си и ние участваме във военния конфликт. Именно с това, че плащаме и произвеждаме. Ние ги плащаме, ние ги произвеждаме и ние ги даваме даром на украинската държава. Никой не ни плаща за тези оръжия. Плащаха ни до преди две години, сега не. А, реално, САЩ и Русия имат ли изгода конфликтът да продължава според вас? Да. И двете държави имат, защото в економическия им профил се забелязва а, много добри неща. Русия, примерно, спрям изключително много да стабилизира руглата. Освен това, на международната сцена Русия така някак си в много добри отношения. Вие знаете, че тя продава своите препетролни произведения и дереватите, свързани с тях, през долара. Продължава да го прави през долара, така че няма как Съединените щати да нямат този интерес. Ако тази връзка вече се скъса, говорим вече за друг казус, но на този момент тя не съществува. Що се отнася до САЩ, тя също подобри и влиянието си на международната сцена, засили влиянието си, примерно в Европа, то вече е 100%. Беше отслабнало преди войната до под 50% влиянието на Съединените щати. Говорим за, за политическото влияние и економическото влияние. Двете. Те бяха почти отслабени. А, спомнете си, че европейските лидери вече говориха за европейска армия. Не спомнете ли си? Преди началото на войната. Нуждата от създаване на единна европейска армия. Сега някой да говори по тази тема? Не. Сега вече, както виждате, покупките и заявките за покупка от щати на оръжия се вдигнаха в пъти. България, примерно, от а, а, една. От 8 самолета в момента сме поръчили тройно повече, плюс БТР-ите, тези бронетер машини, военните. Ако ги видите, значи ние вече почти 5 милиарда сме дали на, на Средните щати за последната година и половина. И, про, и това ще продължи. Това ще продължи и през следващите месеци и години. Тоест, това вече не говорим за европейска армия, защото говорим за такава. Знаете, че ние имаме европейски самолет, проект на европейски самолет, който се казва Еврофайтер. Така ли е? Е, ние нямаме нито една поръчка за Еврофайтер. Как да печели Европа? Как да произвежда за себе си? Тя може. България е лидер в строението на бронирани машини. От всякакъв тип. При това най-добрите в света. Имаме три броя прототипи, които сме създали в момента които бяха договорени uh, с цял България да произвежда за цялото НАТО такива машини в заводите, в Сопот и няколко други, които са сключени в този военнопромишлен комплекс. Отказаха ни. Нашата машина, която сме произвели, тя съществува, всеки може да отиде да я види, като прототип, разбира се. Тя е на израелска платформа с супермодерно въоръжение, uh, от най-висок клас. Много по-добра дори от американската, която ние сега си купуваме защото все пак тя е морално амортизирана, морално изхъбена техника. Не казвам, че не е нова. Нова е, но е друг клас. Просто тя е от миналото машина, от миналото. Това е като си поръчате сега нов москвич. Той ще е нов, нали? но марката ще е москвич. Също правиме и ние в момента. Купуваме си една морално амортизирани машини срещу пари, които може, си купим, може да си произведем 3 до 5 наши в заводите в Сопот. Казвам ви, България е лидер в това нещо. Като ви казвам лидер, разбирайте, някои от направленията, примерно <към> лазерните технологии, оптиките и така нататък, България само, само ЦАЙС е пред нас. Няма друга фирма в света, която може да ни. По отношение говорим на военното дело. А, и, и Русия, разбира се. Тоест, ние не се измерваме с Русия, защото няма как да се измерваме, но за една България това е голямо преимущество. И сега моят въпрос към вас е, защо според вас ние, да кажем, първо не бяхме одобрени, ние да произвеждаме, да участваме в този голям военен пазар на НАТО с нещо. Ето, с бронете машини можеха да ни разрешат ние да ги произвеждаме и да ги продаваме, за да има добавена стойност и за нас, че участваме в това. Защото това не се случи. Защото това беше идеята. А се случва точно обратното. В един момент от производители ние се превръхнаме в купувачи и си заявихме 10 машини или 20, ще ще още 100 ще си поръчаме. Няма никакъв проблем. Ще ги изпращат деца и внуци, неща, които така иначе са функцията, са следствие от този военен конфликт, който се случва и беше провокиран до някъде от двете страни, които имат интерес. Така че на въпроса ви малко по-дълго отговорих. Да, Съединените щати и Русия имат интерес от продължаване на конфликта. Дори ако трябва да бъда напълно откровен, Русия има по-голям интерес. А, предполагам, имате наблюдения върху, така, на Шумелия съюз Брикс. Намирате ли го за а, потенциален дестабилизатор на западните хегемони? И за хората, нали, просто да казвам, Съюза Брикс, нали, Бразилия, Бразилия, Русия, Индия, Китай и Южна Африка. Хегемония, м вижте, това е израз, който касае миналите, да кажем, преди 20, 30, 40 години, може би. Западната хегемония, тя вече не съществува. А, ако си огледате, дори в студиото повечето неща са китайски, не са европейски. Дори компютъра ви сигурно и тези микрофони, както и всичко останало. В къщите си имате ли нещо европейско, нещо американско? Някой знае ли в неговия дом да има нещо от Америка купено? Телевизор, апарат, каквото ще да Не. От Европа? Оказа се, че индизите, последната марка, която се е била в Италия, перални, сега вече и тя се произвежда извън Италия. Тоест, ако искате си купите италианска пералня, трябва да обърнете гръб на Италия и да търсите навсякъде друга, но не в Италия. Така че, когато говорим за хегемон, особено економически производствен хегемон, високотехнологичен, много е важно къде го виждате този хегемон. В Съедините щати ли го виждате и го ползвате от там? В Европа, от Европа ли го виждате и го ползвате от там? Или от изток? И той е свързан с въпроса ви за БРИКС. Той е отдавна альтернатива. Това искам да ви кажа. Този съюз не е създаден... Да, форсирането му през последната година и във връзка с войната, той е политически инструмент и това е нормално да го ползват тези, които са застрашени. А са застрашени Иран, Китай а, и Русия, Руската федерация. Нормално е да го ползват във времето на войната и като политически инструмент по различен начин от економическата логика. Но това не означава, че производствената база не е на изток. Тя е във Виетнам, тя е в Малайзия. Знаете проблемите и е с процесорното производство. То се стига почти едва ли не до някакъв суперконфликт военен за Тайланд. Но Тайланд като какво? Като държава, като и територия ли трябва на Съединените щати? Или трябва като производствен ресурс? На процесори. Как, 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 какво би представлява света, примерно, ако в един момент стане криза на процесори? Производствен процесори? Второ, защо Европа не може да си позволи такова производство? Какъв е проблема? Да. Какво е проблема? Липса на генерално. А Ако ресурси липсват. Ако. Основни елементи, които са необходими за производство, не съществуват на територията на Европа. Ако, примерно, производството им би било по-скъпо в пъти, и пак ще зависи от изток това производство, то обосновано ли е? Ако ние сега трябва да произвеждаме за да кажем, е военна техника, която аз не се съмнявам, че може да се произвежда. И Испания произвежда, Италия произвежда, Германия произвежда много добра техника, Великобритания произвежда и така нататък. Но примерно, колко от вас знаят, че за производство на един граждански самолет, примерно един Боинг, са необходими, да кажем, повече от 40 елемента суровини, които въобще не съществуват нито в Съединените щати, нито в Европа. И ако тези ги нямате суровини, конкретни, ви не мога да го произведете просто. Може да имате технологиите, заводите, но те трябва да работят тези заводи. В този смисъл света е свързан, така или иначе. Дори разделен на две економически системи, три или повече, той пак ще остане свързан с света. Всеки ще има нужда от другия. И това в момента, в което ни вкарвате два, ли не да виждаме като кучетата черно-бяло света, нали има добри и лоши сега черно-бяло е, ако не кажеш, че някой е лош, не си политкоректен и понасяш последствията съответно и така нататък. Но истината е, че света не е черно бяло Той е цветен. Цвет, цивилизования свят не може да бъде една осма от света. Няма как. И включително и ние сме от тая една осма. И ние сме цивилизацията, човешката, но малко глупаво е да си мислим, че едва ли не след като сме една осма, всички заедно сме целият свят и ние сме човешката цивилизация. Човешката цивилизация е цялото човечество, което живее на Земята. И разделянето на цивилизация и диваци, по-скоро ми прилича на правото на силата, ако спомните Римската империя. Статута на римски гражданин, ако нямаш, ти си дивак. То е ясно. Няма как да бъдеш друг и трябва да бъдеш убит. А, мисля, че човечеството е дозряло до други нива в момента в тази информационна епоха и това, което се внушава в момента или се манипулира пропагандата тази, която върви, включително и западната. И източната пропаганда, тя така или иначе е отречена, но и западната пропаганда тя не е по-малко вредна от източната. Така че на вашата аудитория, която е млада, м пожелавам да не се увлича. Да не се увлича от траферентни разговори и такива и разни неща, а да гледа а, пряко собствения интерес. Ако виждате, че днешни, утрешни, .е. днешния ден имате по-големи възможности от вчерашния, добре. Но ако вашите възможности се свиват и трудностите ви налягат на живота, означава, че има нещо нередно. И вие трябва да реагирате като нередно, а не да гледате черно-бяло.